Thank you.
сниму пас. Бой там. Мой еще тук малко едно почетно. Ама и това са излишни глупости, тонката му стои самичака и тук, защо? Напред да кажем Калабалък, там не е сигурно да му напред. Е тук на фланга ти самичък. Защо? Трябва да правим нещата някакви супер сложни.
си нарушение. Хайде. Сега е шанса. Аз съм най-свеж, но е би. Да. Направим. И към това малкият дед влезна и там 18-ката, друго не направим. Той ли замедля? Бастърди за Гоша. Да, но като гледам, тук е взрива.